fucking beat up brother. I'm not averaging. Averaging Biaba. No, no opportunities, but not as well as you put. That's draft of all those of other maps. Yeah, I don't know. He's going to run the Те пък как карам цвета с ръковицата? Цепът се. Ще ми кърча ли? Къде е подговорка? Няма нищо кърча. Не бъде и се от телефона, а не? Абе тя ще види. Ако искаш ще се обърдила. Я чакай пръвно да се обърдила в мемоцията. Е, това. Това аз съм казал, че ако тръгна да създам 6 направя операция на носа, може да тръгне стойно да игра в бокса. Това ще ги напълзи. Той е такова, но играта ми паче прощава. И че бъде, как ти игра, няма проблем. Даже има... Той на камен, той е такъв на носа. И вика, аз даже имам повече стимул, вика да се пазят. Той не игра, как е тия боксерът и главата му така. Ето така, той е хитър, вика. Това е като генерала, това вика са ти войниците, вика генерала стои, вика гледа висок. Как ти тръгнеш се стигаш, какво ще тръгнеш на операцията? Ти ако тръгнеш да знаеш, да ти разбиват всичко. Аз ако имам някой спонсор, може да мога да стигаш. Аз бях чел, че при всеки удар, там удар, той на толкова кила беше, ти умира ли толкова си там, където може да ги. Не си спомням точно там удар, от тъде ли колко си. Ами ти какво искаш? Не, не зиска се те. Да моля ти се. Аз съм говорил с момче, който тренираше преди, той каза, че тогава да видиш мозъкът си тя на живо. Да, те ще умрем. Не, ма ти... Утопяваше, ма. Това на живо, това не е тази на не разпочеля, това бе на бот. Това е някакво вибрация. Не, дайте на интервю с него, че съм кратко. Той това беше болен бе, брат. Това само ни как и по-наверен как и по-наверен. Ма той от бокса ли има това? И те, господин Маринко, ще гледам се, вие сте много глупа. Искаш ли се обадиш на сега? Не. Да, жах да на това мартет преди това сега. Той тази съм боксер ли са още? Да, ви падна. Това правят някакви шаши нещо. Нещо да правят. Защото дават повече пари от този вече спечели. А той е закъсал по мен. Да, аз така чух, че тази съм бил много червен. Той си бил с късатрова и това не. Точно към бъде. А, ми гледа един матч, че той е боб. Дето го закача. Да, вик се там. Точно да беше голяма смяга. И той само излезе. И он се засилва някакъв, тази съм спойя това с късните ръцете и... Да, беше вътре или така. От публиката, това е само бъде това нещо. И той беше си една да намеза ли? Да, ти си ми това съм си. А то бог са от късни чи. Да, той е така. Съм си ги почва са пули. Съм... Някакъв е така прави с ръце. А, бъди са, бе. А, какво са обаждам? Не, аз. Знаеш как ти тези имаш сега тук? Ой хуй, как си кажеш? Ой хуй, че е лъцка? Къде е на това ли? Да, на олимпиад. А, на това олимпиад е лъцка? Това е на олимпиад, а? О, да, бе, ще е трябва да ти направим си тук. Чакай, аз съм оставил. И аз пива. Да. Да ви какво записах? И ми не се виждаме всички. Родно. Добър ден. Добър вечер. Закъснях ми за натура. Защо? Ето. Къде от работа ли ти направо? Ще ти труден ден. Почти да. Почти утре. Е, ти си тия магарици по тебе. Магаризи, влизайте. Чая, че аз издъних рано. Защо не дойде по-рано? Да, оставя тази. Здравейте.